Здравейте хора, какво става? Днеска ще ви обясня за Valve Harmar. Днеска от начало ще почнем днеска с настройките Valve Harmar от интернет. Ето тук. Последната версия 3.5. Последната версия е тук. 3.5.3. Теглите си я. Ще сложа под видеото, ще сложа версията. Този урок ще ви е доста помощен. И нека да започваме. И още нещо ще ви трябва. 1.6 FGD. Последната версия. Мога да изтеглите от Game Banana. Ще сложа в линковете. Ето тук FGD, ще го сложа в линковете, долу под видеото. Нека да започваме. Значи като първа стъпка, сваляте си Valve Harmar и си го инсталирате. И си го слагате долу на десктоп. И сега го отваряте. Цъкате тук на Tools опция. Иначе генерал така трябва да ви изглежда. Ако не е така, си го направете така. След това 2D Views трябва да е така. Ако не е така, си го направете. Three-D Views нищо не пипайте. Текстурис. Ето тук се качват текстурите. В следващия урок ще обясня как се качват текстурите. Game Files. Ето тук си избирате Add категория. Пишете Counter-Strike или каквото и да е. Например Counter-Strike като пример. Цъкате ОК и създавате нова категория. Цъкате. Затваряте и цъкате тук. И сега тук си качвате FGD-та. Те ви трябва да ви се намират там където е това. Където е вашия Valve Harmar, ето папката FGD. Тук си държите FGD. Ако ги нямате, си ги сложете в такива папки, за да ви е по-удобно. Тук цъкате и тук отваряте това. Това ще ви е нужно. Half-Life пак може да ви потреба, но не е чак толкова много. Тук си избирате това. После също така трябва да качите и това. ZHT FGD, който се мира в Tools. Така. И тук Info Player Start си избирате от тук от менюто. Или каквото искате. И тук каквото искате. Си избирате. Тук избирате директорията на вашия CS, само CS. Тук директорията на вашия CS и папката CS Strike. Тук директорията на вашия CS Valve папката. И тук Maps, там където са вашите карти, където се съхраняват. Build Program. Тук са компилаторите, които ще компилират вашите карти, хълви и така нататък. Ако ги нямате, си ги свалете от интернет. Също така под линковете ще сложи и оригиналните компилатори. Сега няма да губя време да търся. Под линка ще сложа също и тях. И тук ги качвате. Също така най-важното, тук качвате къде се мира хълът от CS, HLXZ. Там където е хълът. И цъкате приложи по-сока. Can't touch this. Can't touch this. My music hits me.